дами и господа. Казвам се Яна Николова. Радвам се, че съм тук и ви благодаря за възможността да ви представя една деликатна тема, а именно темата за добрите обноски или бизнес етикет. В съвременния многофункционален, динамичен бизнес свят, умението да комуникираш с партньори и конкуренти, да демонстрираш добри обноски и способността да предразположиш събеседника си са много важен фактор за успех в бизнеса и кариерата. Помислете си за най-голямото неудобство, на което сте присъствали. Помислете си за някой гаф или неловкост, на които сте били свидетели. А сега си помислете за някой, който се е справил добре с трудна ситуация. Може би този някой добре е познавал основните правила на бизнес етикета. Умение да се реагира правилно, като се показват добри обноски. Днешния свят вече не е достатъчно да знаеш много в професионалната си сфера. Умението да бъдеш учтив, да покажеш професионализъм, стават основен критерий за качеството. Кои са най-често допусканите грешки в бизнес общуването? Неподходящ език, несъобразяване с времето на другите, неподходящо облекло и лош външен вид, неправилна употреба на мобилния телефон, поздравяване по неподходящ начин, лоши маниери на хранене, лоши маниери при слушане. В тази презентация ще се спра главно на бизнес етикета при представяне. Начинът, по който се представяте, може да определи взаимоотношенията, които ще последват. Случвало ли ви се да не бъдете представени, докато вашия колега или приятел продължава да си бъбри с някой непознат на улицата, например? Неловко е, нали? Един от най-важните протоколни елемента на бизнес етикета е представяне. Каква е последователността при представяне? Казвате първо името на човека с най-висок пост или най-виш ранг. Произнасяте ясно името на всеки един от участниците в разговора само поведнъж. Добавяте някаква кратка, точна информация за човека, който представяте. Например, господин Младенов, бих искал да ви покажа, да ви представя госпожа Иванова. Тя е нашия нов представител на отдела. Или госпожо Иванова. Това е господин Младенов, нашият финансов директор. В какъв ред трябва да представяте? Представяте по-нишестоящия на по-висшестоящия в йерархията. Представяте клиента на колегата си. На служебно парти представяте първо съпругата си на шефа си. При липса на йерархия в длъжностите представяте по-младия на по-възраст. Трябва да спазвате следната последователност, когато представите някого. Станете. Пристъпете напред. Установете визуален контакт. Усмихнете се. Покажете, че ви е приятно да общувате. Удостойте другия с вашето учтиво внимание. Ръкувайте се. Поздравете новия си познайник и повторете името му. Подходящи фрази за това са: здравейте, приятно ми е да се запознаем. Радвам се да се запознаем. За мен е удоволствие. На сбогуване може да кажете довиждане, беше ми приятно или доскоро. Внимавайте да не дадете прекалено много информация за човека, който представяте. Достатъчни са до едно-две изречения. Когато представяте себе си, също трябва да спазвате някои правила. Поздравете, кажете името си. Кажете в едно изречение кой сте и ако ситуацията го налага, пояснете защо сте тук. Вашият 10-секунден рекламен клип трябва да съдържа съществена информация за вас и да казва кой сте. В такъв случай може да кажете, например, добър вечер, аз съм Яна Николова. Тук съм, за да ви представя моя нов проект. Ръкуването е важна част от бизнес етикета при представяне. Ръкуването е валутата, с която се оперира
в бизнес средите. Ръкуването е знак на доверие и уважение. Какви са правилата при ръкуване? Когато се ръкуваме, двете длани трябва да са притиснати плътно една към друга. Дланта надолу оказва усещане за натиск, за подчинение. Дланта обърната нагоре изразява молба, готовност да се подчините. Никой не обича така нареченото ръкуване тип умряла риба с отпуснати пръсти надолу. Виждате картинката с рибата. Такова ръкуване може да остави само неприятно впечатление от срещния човек. Кога е редно да се ръкуваме? Когато се сбогуваме, когато ви представят някого, когато клиент или търговец или друг външен човек влезе във вашия офис, когато идете на съвещание и бъдете представени на останалите участници в общуването. Има три ключа на ефективното ръкуване. Казвате името си и протягате ръка. Човекът с по-високо обществено положение трябва пръв да подаде ръка. Ако той не го стори, тогава вие подавате ръка. Друг важен елемент при бизнес общуването, това е поднасянето на визитки. Визитката е наш начинът, вашия нов познаник, най-лесно да запомни името ви. Визитката е част от вашата визия. Визитката показва края на разговора и желание да се продължи диалога в друго време. Как трябва да се поднасят визитките? Ако посещавате нечий офис, дайте една визитка на секретарка. След това може да дадете втора визитка и на домакина. При групови посещения, получаването на визитки е много важно, защото така няма да се бъркат имената на участниците в срещата, например. Ако не ви бъдат такива визитки, помолете да си вземете преди началото на срещата. Ако домакинът не ви предложи картичка по време на срещата, накрая помолете да ви даде. Ако има картички оставени на бюрото, искайте разрешение преди да си вземете. Можете да прилагате визитните картички като връзка с вас, когато изпращате колет или някакъв пакет. Но никога не предлагайте визитни картички по време на хранене или по време на официална вечеря, освен ако изрично не ви поискат такава. Какъв е протоколът при даване на визитна картичка? По-старшият или човекът с по-висок ранг подава картичката пръв. Ако той не го направи, тогава вие давате своята и молите за неговата. Дръжте картичките си на лесно място, примерно в подходящ за това портфел. Картичката е много важна, защото изразява вашата визия. Например, мога ли да получа вашата картичка? Или ето моята картичка, обадете ми се. Очаквам да ми се обадите. Също така заповядайте моята картичка, винаги може да ми се обадите. Когато ви дадат картичка, задължително погледнете съдържанието ми. Любезно е да се коментират адреса или други подробности. И така, началото на едни многообещаващи взаимоотношения в бизнес средите е сложно. Вие се представихте както подобава. Ръкувахте се по протокол. Поднесахте своята визитна картичка по правилата. Полезно е да знаем тези съвети, нали? Така може да оставим само приятно впечатление от усрещния човек, което той ще последва. Благодаря за вниманието.